Уважаеми дами и господа, с изключително удоволствие искам да ви кажа, че днес имаме рожденник. Удоволствие за мен е да поканя господин Марин Цветков. Мое име и от името на Общинския съвет да ви честя рождения ден и да ви поднеса най-сърдечни благопожелания за здраве, сили и успех. С работата и вие показахте колко е важно и полезно в местния парламент да присъстват млади ентусиазирани хора с нови идеи за работа и развитие. Продължайте с душа и сърце, с професионализъм и всеотдайно да служите на обществото, както го правите до сега. Нека дните ви са изпълнени с много вяра и оптимизъм, нека работата ви носи удоволствие, а резултатите заслужена гордост, с което ви желаем спокойствие, благоденствие и щастие. Общински съвет Враца, честит рожден ден! Това е което да покани Богата да упразнуваме тогава. Искам да пожелавам от името на Общинска администрация Враца съвсем успешно разрешаване на общите проблеми във Враца. Да му пожелая нещо лично. А той е активно да участва и в разрешаването на проблема с естествения прираз в нашия град. Пожелавам скоро да се задуми, да има своето семейство и най-вече да се радва на най-прекрасното нещо в живота децата. Пожелавам го от сърце, за да разбере колко къс си живота, когато имаш дете. Благодаря на всички, бъдете живи и здрави вие и вашите семейства. Надявам се до следващия ми рожден ден да се поздравим с един голям успех и за община Враца. Надявам се да създаваме, да затвърждаваме и да надграждаме. Благодаря!